И британски пчелари излязоха на протест срещу пестицидите. Демонстрацията в Лондон беше подкрепена от световно известни дизайнери. Десетки британски пчелари призоваха правителството да подкрепи забраната за използване на инсектициди на две конкретни фирми в земеделието, тъй като вредят на пчелите. Ако има вероятност тези препарати да избиват пчелите, трябва превантивно да ги спрем. Британското правителство прави политическо самоубийство, като не приема забраната. За Бога, дори България я подкрепя. Защо правителството подкрепя големите корпорации, вместо да помогне на хората? Това, което е добро за планетата, е добро и за икономиката. Световно известните дизайнерки оставиха на Даунинг Стрит петиция, в която призовават властите за незабавни действия. Чувствам се ядосана, притеснена и тъжна, защото не може да стоим на страна и да гледаме как пчелите измират. По-добре да спрем пестицидите и да видим дали те са причината, преди да сме изгубили пчелите си. Съдбата на спорните земеделски препарати на европейско ниво ще бъде гласувана този понеделник в Брюксел.